Здравейте! Представям ви целодневна екскурзия до Лече и Отранту. Екскурзията се провежда на български език и е част от допълнителните услуги по програмата на Абакс почивка в Пулия. След закуска отпътуваме за град Лече, който е наричан Южната Флоренция и е известен с бароковата си архитектура. По булевард Виторио Емануеле II достигаме и главния площад на града – Пияца Дуомо. Той е обширен и заобиколен от впечатляващи барокови сгради. Ще разгледаме и църквата Санта Кроче, която е един от важните храмове в Лече. Недалеч е историческия музей, който препоръчваме да посетите. Площад Сан Оронцо е сърцето на града и е един от сборните пунктове за всички туристи. От римския амфитеатър през барокова архитектура и съвременни сгради ще се потопите в атмосферата на Лече. След обяд е предвидено посещение на град Отранто, който е разположен на върха на тока на Бутуша. Известен е със своя замък, който е използван за описание в първия готически роман "Замъкът на Отранто". Малките крайбрежни улици ще ви остават без дъх, панорамните гледки са смайващи и незабравими. Друг важен обект по време на пешеходната ни разходка е катедралата на Отранто, която е известна с красивите си подови мозайки, запазени от средновековието. Не пропускайте двата вълшебни града Лече и Отранто. Абакс – надежден и лоялен партньор.